Днес ще ви заведем в Националния парк Гюреме в Кападокия. Ерозиралите от вятъра и водата скали в парка носят чувство на мистичност и особена красота. В недрата им се крие мрежа от древни, взаимосвързани подземни селища. Паркът се състои от плата и високи хълмове, насечени от потоци и речни долини. Цялата му площ е почти 100 квадратни километра. Ще посетим раннохристиански скални манастири и ще разгледаме особените фрески, отличаващи се по своята уникалност и самобитност. Още през 4 век от новата ера по тези земи започват да се заселват хора, носители на християнството и характерните за византийското изкуство образи. Скалните обиталища създават особено чувство на посетителите. Докосваме се до друго време. В днешни дни все още има хора, които продължават да обитават скалите и подземните помещения, макар и не толкова надълбоко, колкото в миналото. Елате в Националния парк Гюреме с премио Travel България.